Хей, здравейте приятели, аз съм Айхан Инфая. В България и в Европа, когато настъпи минус 10, минус 15 градуса по Целзий, хората се затварят в апартаментите си или в къщите си, пускат климатиците, палят печките и се готвят за световното застудяване. Но има места, на които даже и при минус 50 градуса по Целзий учениците учат и ходят на училище. Именно днес в този видеоклип ще ви споделя точно за такава страна. Видеоклипът наистина ще е много интересен. Преди да започнете, ще ви помоля за един лайк, един коментар и едно споделение. Така помагайте на мен и на моят канал да расте и да се развива. Сега ви желая приятно гледане, приятели! Хей, здравейте приятели! При настъпване на минус 20 градуса по Целзий на много хора започват да им сълзят очите, а днес ще ви разкажа за място, на което 220 дни в годината е истински студ. Това е Якутия, едно от най-суровите места на нашата планета, където живеят и работят хора, деца отиват на училище при минус 50 градуса, ручеите не замръзват даже и при минус 70 градуса. В якутското село Оймякон живеят 512 човека. В Оймякон е цивилизация, има интернет, мобилна мрежа и летище, което е създадено през Великата Отечествена война. Също има и училище, болница, клуб, детска градина и библиотека. Продължителността на най-краткия ден е 3 часа през месец декември. Лятото настъпва с белите нощи, светло е през цялата вечер. Лятото температурите падат значително. През деня може да бъде плюс 30 градуса, а вечерта под нулата. Най-високата зафиксирана температура е плюс 35 градуса през 2010 година. От 213 до 219 дни в годината в Оймякон има сняг. Малките деца се обличат с дебели якета, оставяйки отворени само очите си. Разходка може само с шейна, а в противен случай с подобна екипировка малките деца едва ли биха могли да ходят. Обученията по училищата се отменя при минус 52 градуса, а при минус 56 градуса цялото училище не учи. Децата с нетърпение чакат студените месеци, за да могат да се порадват на снега и студените месеци. Местните жители се обличат с кожени палта, високи кожени ботуши, мехови шапки, обличат по няколко чоропокашника, панталони и чорапи. Автомобилите стоят в отопляеми гаражи, преди излизане за работа шофьорът отделя около 20 минути да загрее колата, а хората, които нямат гараж, не си гасят колите, понеже в противен случай сутринта е невъзможно при такива температури да се запали автомобил. Вътре в автомобилите се поставят допълнителни малки печки. Използва се специален арктически дизел, дизеловото гориво се смесва с керосин. Якутските шофьори на тир не си загасят камионите с месеци. В Оймякон природата е много хубава и красива. А сега нека да ви запозная и с Якутск. Какво е Якутск? Якутск е столицата на Република Якутия в Русия. Да, правилно чухте. За хората, които не знаят, в Русия има много отделени републики, една от които е Якутия със столица Якутск. А защо тогава до сега ви разказвах за Оймякон? Ситуацията в Якутск е почти същата с Оймякон. Разстоянието между тях е 33 км, но в Оймякон е измерена най-ниската температура и се счита за най-студената точка на нашата планета Земя. А за Якутск има много интересни неща за разказване. Именно за тази цел останете с мен до края на видеоклипа. Якутск е най-големият град, разположен в зоната на вечните ледове. Площта му е около 3600 квадратни километра. Населението тук се движи около 300 000 души, което е приблизително равно на 30% от населението на републиката. Якутск е най-големият град в североизточната част на Русия, третият по големина град в далечният изток. Като цяло, това е единственото населено място в Република Якутия, което човек би искал да нарече град. Нерюнгри, Алдан, Мирни и други получиха този статут за растеж, но с краха на съветската власт изглежда, че този растеж никога няма да дойде. Просто е нерентабилно да се строи тук, нерентабилно е и неудобно да се живее, неудобно
трудно е да се работи. Ако не бяха диамантените и въглищните мини, откъдето се добиват газ и въглища, тогава човешки крак никога нямаше да стъпи тук. Разбира се, коренното население са именно якутите. Климатът в Якутск е такъв, че даже плюнката може да ви замръзне в студа. Минималната температура тук съвпада с полюса на студа в Оймякон. Човек, който е израснал на юг, практически няма как да свикне с тези температури. Въпреки че през лятото времето е много по-топло, якутите не могат да бъдат изненадани от минус 40 градуса по Целзий. Това за тях даже е топло. На територията на града има големи промишлени, жилищни, комунални, горивни, енергийни и земеделски предприятия. Всички те отделят различни вредни емисии, от които са много притеснени учените. Но в самият град някакси хората са свикнали с това и не му обръщат внимание. От няколко десетилетия целият град се оплаква на управляващите, че всички жители са изложени на голям риск. В Якутск не можете да пиете вода от чешмата. Тя трябва да бъде преварена. В момента на територията на града са разположени 57 водоприемници. Повечето от тях не се използват, тъй като водата е с много лошо качество. Подземните води са богати на флуор, натрий и литий и не отговарят на стандартите за питейна вода. По отношение на възрастовата структура, средната възраст на жителите на Якутск е 44 години. На 1000 жени има само 820 мъже, така че туристите от мъжки пол не трябва да се притесняват, че няма да намерят партньор тук. Има много деца. Средно в едно семейство има 3 деца. Сред руските семейства рядко има повече от едно дете. Якутите имат повече деца, но смъртността сред тях е по-висока. В квартал Гагарински има летище. Летището се намира точно в града. Това не притеснява никого. Пътищата в Якутия са лоши през зимата. Всички се движат по реките, а железопътната линия все още не е построена. Повечето от жителите на район Гагарински работят на летището или на ремонтните докове. Наблизо няма други фирми. Въпреки голямата площ на областта, тя е много слабо населена. Преобладава частният сектор. Етническият състав на региона се състои главно от руснаци. В индустриалният квартал има много училища. През топлият сезон на годината се смеят, веселят се, но през зимата всички гласове отихват. Няма как човек да се смее при минус 40 градуса по Целзий. Голям е проблема и с интернет връзката при ниските температури. Сградите тук са много стари, предимно стари къщи, построени по времето на Сталин. Къщите са порутени, понякога местните жители намират сили и пари, за да ги ремонтират, понякога не. Независимо от техният полуразрушен вид, все още никой не е замръзнал в тях и не е паднала нито една стена. Интересно е развитието на района, както и хората, живеещи тук. Разхождайки се, можете лесно да срещнете професор или културен деятел, тъй като в района има много университети. Местният клон на Руската академия на науките, Институт по геология на диамантите и скъпоценните камъни, Селскостопанската академия, Патологическа академия, Институт за изкуства и култура. Въпросът е напълно разумен. Защо има толкова много университети в толкова малък град? Много е просто. Якутия е остров вътре в континента. Поради суровият климат и липсата на железопътна линия е много трудно да се стигне до там. 1000 км според местните стандарти не е разстояние. Разбира се, има автобуси, а през лятото има моторни кораби, но целият този транспорт е много малък, за да се организира движението на якутите по-близо до цивилизацията. В града има само 12 000 ученици. Колко автобуса или моторни кораба са необходими, за да се транспортират до местоназначението? Наличието на висши учебни заведения в Якутск позволява на децата от близките градове и села да идват да учат в града. В Якутск, както във всеки нормален град, можете да наемете жилище. Има 3 основни квартала – Октомврийски и Централни. Счита се за престижно да живееш тук. Едностаен апартамент средно на месец ще излезе за 27 000 руски рубли, което е около 600 лева. За двустаен апартамент ще трябва да платите около 32 000 руски рубли, което обърнати в лева са приблизително 800 лева. В други квартали с многоетажни сгради цените са по-ниски с около 3-4 хиляди. Тоест едностаен апартамент ще струва 24 000 руски рубли, двустаен апартамент 28 000 руски рубли. През зимата има много по-малко автомобили. Това се обяснява с факта, че при минус 40 градуса не всеки автомобил ще може да потегли. Много е тъжно, че управляващите не могат да направят нищо по въпроса. Асфалта се влошава много бързо поради високите температурни амплитуди. Няма шега.
минус 45 градуса през зимата и плюс 40 градуса през лятото. Поради това покритието трябва да се сменя всеки сезон. Надявам се, че видеоклипът ви е харесал. Ако е така, долу в коментарите споделете вашето мнение. Също така не забравяйте един лайк, един коментар и едно споделяне. Така помагайте на мен и на моят канал да расте и да се развива. И очаквайте съвсем скоро много нови интересни видеоклипове, които ги няма никъде в България. Чао, приятели, и до скоро!